Проектът развитие на туристическа атракция Тектонски грабен Калето е разработен от община Червен бряг и на стойност близо 1 милион лева, осигурени по оперативна програма Регионално развитие. За по-малко от 10 месеца в околностите на красивото червенобрежко селище бе изградена водеща туристическа атракция Тектонски грабен и съпътстващата дестинация Реселешки кукли, обединени в интегриран туристически маршрут за развитие на устойчив екологичен туризъм. В съботния ден жители и гости на Реселец се събраха в местността Баража, за да ознаменуват откриването на дългоочакваната екопътека. На церемонията присъстваха екс-депутатът Пламен Тачев, областният управител на Плевен Иван Новкиришки, ръководството на община Червен бряг, общински съветници и местния кмет Петко Христов. Доброто дело бе благословено от отец Красимир Лазаров, който отслужи празничен водосвет и с вярата, че съграденото ще се пази и надгражда, свещеникът пожела благоденствие на всички. За всички тези, които се потрудиха, за да имаме тая екопътека тук в този райски кът, за техните съмишленици, за всички нас, като истински родолюбиви българи, Господ Бог да ви дава здраве, благополучие и да ни подкрепя Господ Бог в тези трудни моменти. Бог да ви благослови и за много години. Благоденствено и мирно и православно житие. С приветствени думи към присъстващите се обърнаха кметът на община Червен бряг Павлин Филевски, депутатът от 41-то Народно събрание инженер Пламен Тачев и кмета на село Реселец. Наред с благодарността за добре свършената работа, те призоваха хората да полагат грижи съоръженията на екопътеката, да се запазят от посегателства, защото тя е едно богатство за всички жители на общината. Честта да прережат лентата бе предоставена на общинския кмет и двамата кандидати за народни представители от политическа партия ГЕРБ Пламен Тачев и областният управител Иван Новкиришки. На поляната, край река Ръчене, танцуваха за радост на всички балет Марцела от Народно читалище Светлина Червен бряг и гостите от танцова формация Сухашко настроение от читалището в село Сухаче. Хубавото време позволи на всички присъстващи да се разходят по маршрутите на екопътеката и да се насладят на природните красоти в околностите на село Реселец. Поблизо еднокилометровата алея, свързваща природните забележителности Калето и Реселешки кукли, са построени 6 беседки и 2 дървени навеса, много маси и пейки за пикник, монтирани са също и 4 екотоалетни, а над река Ръчене вече има 2 нови пешеходни моста. Изградената площадка на Калето, до която водят 250 стъпала, е обезопасена с усилен дървен парапет. Оттам спокойно може да се наблюдава уникалния природен феномен пропадалото. Цялата пътека има и автономно парково осветление от 33 осветителни тела. Най-доволни, разбира се, бяха местните жители, които очакват селото им да стане още по-популярно и привлекателно място за туризъм. Много съм щастлив, че този проект се осъществи. Също така много съм благодарен на съдействието на общината, защото с тяхно съдействие успяхме да работим хора само от село Реселец, което беше може би едно от най-важните неща, защото ние всичко го направихме с много любов, защото то остава завинаги за нас. Така по този начин, освен хората от община Червен бряг и от цяла България ще успеят да достигнат до нашата природа, да забележат нашите красоти, нашите богатства, които са оставили всички предци, които са живели тук, защото нашето село е богато с много голяма история. Тук има както Траки, така и средновековна България, Рим, Византия, за което доказва и крепостта, която е тук над нас, която се намира, Калето. Точно над Тектонски гребен Калето, това е самата пропаст, но върху нея е построена така крепостта, която са живели преди време византийците. Сега там на най-високото място на крепостта Калето са камерите за виртуално наблюдение и може би красивата реселешка природа ще види целия свят. Да, не само България, така чрез интерактивния портал, който беше осъществен, може от цял свят да се наблюдава крепостта, както и самата пропаст до Калето. Леля Василка вече половин век живее в Реселец и казва, че в последните години е виждала само разруха, за разлика от днес. Днеска е нещо прекрасно. Тук си е много хубаво само да се пази чисто. А и това е най-важното. Защото, нали знаеш, ако го не пазиш чисто,
Трябва да се научи всеки къде какво да фръга буклук едно друго. Природата, това е най-ценното, може би, което притежава не само нашата община, а цяла България. Това е нещо, с което трябва да се гордееме, което трябва да ценим, да пазиме и да го направим по-достъпно за повече хора. Заповядайте в нашето населено место, запознайте се с нашата природа, пазете я най-вече и я носете в сърцето си. С чувство на удовлетворение говореше и местния кмет Петко Христов. Всички трябва да сме доволни от реализирането на проекта, защото вече много хора видяха природата в село Реселец. И още толкова тепърва предстои да я виждат, предполагаме. Разбира се, използвам възможността да ги покана тук в село Реселец, да видят нашите скални образования, Тексонския гребен и всички хубави кътчета. Река, Ръчене. Говорите за природата, но проектът включва и популяризиране на традициите в село Реселец, уникалните празници и не случайно част от проекта е изградения културно-информационен център. А вие сте от хората, които активно участват в социалния живот на селището. Разбира се, знаете, празниците в село Реселец са традиционни. Хората се радват на тези празници. Вече идват от много места да наблюдават празника Къпанки, празника на водния лук и другите всички празници на селото. Те станаха много популярни във времето, за което можем само да се гордеем. Смятате ли, че има възможност да се възроди и поминъка на хората тук, свързани покрай екопътеката, поминъка свързан с производството на воден лук, с туристическите атракции, с екскурзоводната дейност? Това ще влее ли нови финансови сили в селището? В края на краищата за това го реализираме, да се развие и самото село. Къщи ли ще се направят за почивка, някакви ястия традиционни ли ще се приготвят, то това е целта, което искаме да се развие в бъдеще. Първо ще надграждате проекта, разбирам, и ще мислите в посока за неговото усъвършенстване, така ли е? Разбира се, значи този проект трябва да има икономически ефекти за реселчани. Като начало, реселчани залагат надежди на изградения по този проект туристически информационен център. Той е оборудван с най-съвременна офис техника, 2 компютъра, принтер, ксерокс, плазмен телевизор и мултимедия. Към него вече работят 2 обучени екскурзоводи. Секретарят на Народно читалище Тодор Попов е един от тях. В продължение на около 3 месеца, през декември, ние завършихме този курс и трябва да получим сертификати, с които удостоверяваме, че сме способни екскурзоводи, правоспособни, за да се занимаваме с организиране на екскурзии, на идващи групи, за да могат да се насладят на красотите на Реселец, най-вече на екопътеката, която вече е открита. Имате ли вече първи посетители, проявен ли интерес към вас да разкажете, да покажете новите неща в Реселец, които всъщност се случат покрай откриването на екопътеката? Защото ние знаем, че още по време на изграждането доста туристи се възползваха и от барбекютата, и от другите атракции. Да, наистина имахме. По повод 3 март една група от Червен бряг, която е много или малко свързана с групата Хайде на хорото, присъстваха в информационния център на самото откриване, така да се каже, с показване на материалите, които са качени на сайта, и след това всички отидохме до самата екопътека да я разгледаме, включително и аз бях очарован. Това за вас като читалищни деятели е нова дейност. Приемате ли го като едно предизвикателство, защото вие всъщност сте пионери в нашата област, свързани с работата на читалището и с туристическия информационен продукт, който ще предлагате от тук насетне? Наистина е така. Специално за мен е предизвикателство, тъй като атракциите по тази пътека, по този Текстонски гребен са много. Аз специално съм затруднена, нали, при евентуално придружаване на групи, и предполагам, че наистина ще бъде интересно и за мен да се запознае с тези дадености и красотите, които са около Реселец и в самия Реселец. Атракцията ще се популяризира и чрез специално създадена интернет страница и рекламни брошури.